Здравейте хора, аз съм Извен БГ. Днес реших да снимам Майнкрафт в този сервер, ще го кръста Survival Witch Venom и ще ви покажа какво съм направил. Тъс къщата съм направил. Бях много по-развит, но си казах, ще ида да копая и умрях в лава. За съжаление материалите не ми стигнаха да направя първият и третият етаж. Направил съм само вторият етаж, за да има къде да живея, да спа. Аз за сега тук спа, но искам да спа на третия, там ще имам енчантинг, като се развия повече. Тук имам всякакви неща, които съм ги ловил. Имам и въженца. Тук разни неща. Имам и конюшня. Това тук е вторият етаж. Имам тук една тераска. Сега ще се качим на третият етаж. Само трябва да щупа тук ейфа. Да си взема буквите, за да ви покажа там колко много хубави неща съм правил. Къщата се получава добре. Според мен къщата не е точно в начален стадий, защото съм я направил. Само два от стажите не са обзаведени. Ето я, тук ще има тераска тук, тераска там. Тук джамеци, тук джамеци. И всъщност, да. Това е къщата. Сега ще ви покажа конюшнята, защото не можах да ви я покажа. Всъщност не знам дали съм още с шейдъри, но мисля, че вече не съм. И е по-яко, защото ще мога да виждам, а няма да ми е някаква тъмница. Това е конюшнята. Аз съм я правил на оцеляване, разбира се. Читнал съм само Glowstone. Какво беше Glowstone? Но няма светлище, да. Това са Леанчето и Даниел. Те тук са такова. Това е Даниел Чудо, това е Леанчето. Ето тук. Само че не знам как да ги сватосам. И това е моето клон, аз не го яза. И аз да го дам. И всъщност този клон, базикам се, не се казват Лянчето и Даниел. Скача много. Или беше другият. Да, този скача 4 блока. Чакайте, пак се опитам. Ето, 4 блока се скача. Трябва да ги прибера в конюшните. Тук ще поставя това. Скаквах. Съжалявам за тия звуци, ама толкова. Това са ми звуците от таблета толкова. Ще слагам тук. Дано да не може да бяга. Ще си спомням, че той я бягаше. Сега ще видим дали той може да бяга. Всъщност не може. Тук той скатереше на това, като нямаше направо го прискачаше. И заради това го направих и така. И отгоре направо да не го прескача, защото е малко... Ето, той направо си излезе този кон. Тук там скачам с конете. И сега ще ви покажа тук какво става. Тук направо пълна бъркотия. Ако щупим тези блокове, тук направяме цяла база.
И всъщност това наистина мога да направя на база. Не знам на какво. Няма да е честром или нещо такова. Може би кръчма. Или пък таен завод за наркотици. Или пък оръжейна, не знам. Просто ми напишете в коментарите. И съм до доста байоми. Тама има един такъв байом, има и пустиня, защото спална е много натама. Много натама е спална. И обикновения байом има... После ще ви показвам. Първо трябва да спа. Съжалявам за тези звуци, ама те са просто от морското ми свинче, защото така нали, пие вода от нещо там. Чайте това тук да го кастря. И всъщност клипа ще го обработа, поне се опитам. Ще има ефект. Ето тук е една мълния ефект. Направо поне. Няма да слагам интро. Няма да слагам никакво интро, защото дори този клип може и да го кача в старият си канал, защото в новият нещо не ми се получава снимането на клипове. Но в стария не ми се занимава да пращам този клип. Трябва да го обработа, да го кача на да го прата на моя телефон по Bluetooth, което ще отнеме много. Трябва да го прата, след това да го кача, което вие сигурно този клип ще го гледате най-много 15 минутки, аз ще го правя 1 час. Така че, да. И да, това исках да кажа, защото клиповете не ме насосвайте тук да правя много клипове, защото аз искам да продължавам да си качвам в старият ми канал, новият не знам какво ще го правя. Тук имаме такъв байом, забравих какво му е името, и натам имаме пустиня, но аз няма да ви я показвам, защото е много далече. Тези неща, този моят лък, болен съм, всичко го хванах от тук. Тази въдица я хванах с една обикновена и с тази въдица почнах да лова. Тази ферма трябва да обера. Аз не съм я обрал. Ето, скоро ще си умре. И много лъкове улових и си направих един лък, който е добре, който е супер лък. Сега ще ви покажа другия байом. В този епизод само ще ви развеждам и с тук и с моето владение. То скон от моите ли е? Оле, ако излезна, не знам. Не, помислих, че ето кон, защото са еднакви. И съм с един мършав Iron меч. И сега ето тук мълни. Или грамотеца, ще се опитам да направя. Някакви други ефектчета ще се опитам да направя. Като цяло не си обработвам много клиповете, защото много време просто, особено от Power Director. Преди като си снимах редовно в старият ми канал, т.е. не може да се каже редовно, обработвах своите клипове през Power Director. И това ми дърпаше супер много памет, супер много време и направо аз не си обработвах клиповете, направо ги качвах. И да, е го този байом, който исках да ви покажа. Ето тук набавих някои материали. И сега да се връщаме.
И в началото се изхранвах на риба, защото беше много трудно да се намеря някои животни. И мисля, и си направих фермички, аз не мисля. Опа, аз пък какво говоря? Исках да кажа, аз не мисля, аз съм си направил. Защото ще да кажа, мисля, че съм си направил фермички. Ай бе, болен съм. Тук си съм крив. Ако искате, напишете дали искате мини геймс. Т.е. имам предвид Bed Wars или Survival Games да играя. Напишете долу в коментарите. Да. Фермичките са тук. Питах се да бояди съм някои овце или крави. Те ще ви... Така. Така. Давай, я. Айде, излези синьо. Айде, излези мъничко. Дай бе. Лези. Все как ли ще изляза, не знам. Факани. Ту с крава избега. Циганка. Това става, когато бягаш. Клипът беше сравнително скучен. Поне ще го кажа, беше скучен, защото нищо не правиха така да се каже, развеждах го и сървъра. И скоро, т.е. не скоро, чак лятото ще има клипове на братството и ще го направим този сервер, защото всяко го направим няма да има хора, които ще играят вътре, а всички сме на училище, на занимания, на такива неща. И да, и като цяло с ProKiller съм се разбрал. Той каза, че ще играе, но лятото. С Неймар съм се разбрал. И с Killer Skin, който не снима, се кани да снимам, а не снима. И това ще бъде този клип, надявам се да ви е харесал. Аз бях It's Venom BG и чао!